И здравейте хора, добре дошли в новото видео. Днес ще играем малко по-различна игра, именно Brawl Stars с Коко, както винаги. И предизвикателството днес е, че всеки, който ни убие, ще слагаме неговия герой. Както виждате, аз имам абсолютно всички герои. 37 000 съм, така че продължавайте напред с клипа. В описанието ще има канала на Коко и приятно гледане. Хора, за по-напред можем да си направим кланове, собствени кланове. Или общ. Да, или общ. Ще видим. Всичките ни видеа са общи. Да, или общ клан, или два отделни, не сме го решили. Пак ви казах, както казах и на моите хора, играем от компютър, така че не ни солете, не сме слаби по принцип. Добре, аз това забравих да ви го кажа, хора. По принцип сме телефон плеери, обаче сега само за вас го направихме това от компютър, за да ви е по-забавно на вас да гледате. Аз ви казах предизвикателството. Какво е? И аз. Ей, то съм прецака. Чакай, идвам. Не. Добре. Хора малко. Значи сега трябва да взема Уилоу. Не, я взимай, като загубим играта. Не, аз казах на всеки, който ме убие. Сега ще убие, може да те убие пак някой. Не, първия, който ме убие. Сега трябва да взема Уилоу. Добре, бе, още никой да ме убие. Скачай му. Аз трябва да взема Dynamite. Добре, хора, аз трябва да взема Dynamite. Жив съм. Няма да повярвам. Добре, хора. Ама запомни кой трябва да вземеш. Да, Dynamite. Мисля. Оле, Dynamite! Бабай. И аз скочихме. Не, скочих да набия 3 шота на примут. Умрях. Бягай. Бягай с атаки! Добре хора, трябва да вземем Уилоу. Аз Dynamite. Това видео няма да бъде много дълго, защото ни е първо. Аз покарах на хората, че имам всички герои. Да, дори акаунта не е твой. Така ли? Напротив, хората е лъже. Аз ще се апгрейдна Уилоу един път. Това ще бъде изрязано от клипа. Ама аз нямам нищо на Уилоу. И дори имам грешния гаджет. Аз не. Те ще играя Уилоу без нищо почти. Интересно видео на Brawl Stars. Да, със сигурност е много интересно. 3 лайка. Какой 3 лайка, бе? 3 гледания. Последният ми клип има 2 гледания, 1 лайк. Моя има 3 лайка. Ами ти трябва лайкнеш моя клип. Много иска хора. Я дали мога от тук да бълджам? По телефон мога? От тук мога. Аз съм досаден. Единия мисля, че мъртъв. Да, аз го убих. И този е мъртъв, мъртъв е. Колко много деминчи им бия. Хора от компютър е малко по-сложно. Много е трудно. За хвърлачите е трудно. То с мине ограби всичко. Ела. Не, няма да го стигне, няма да го стигне. Чакай да намеря някой на кут. Аз съм го стънал, седи ми на едно място и ми бъгва мишката и не мога да го отседа. Би някой с него. Ама тика е умен. Аз трябва да играя хора с Барли. Аз трябва да играя с сам. Аз с Барли. Дори не знам къде ми е Барлито. Подреди си ги по регите. Ама не е добре. Ето го. Оу, я виж, кой скин е по-як? Този, който сега играе или е тоя? Този май. Той е много готин. Имам и други два стайла. Мразя Барли, само да кажа. Мразя Барли. Кой не го мрази? Има хора, на които Барлито има сигурно по 2000 купи.
Или Мобарли, който има мейн. И то, ако е 2000 купи, значи е мейн. Не. Има един, който е Мортис 4000 купи и Франк 5. Ще вика направо не излиза тази игра. 5000 купи си представи колко много е това. Изми пауъръпчето. Моля, гот. На мен човек. Мъртъв съм. Не дей, бягай. Бягай, защото ако те уби с Куик пак и ще трябва да играеш ти с Куик. Еми аз ще играя с Куик, ти си играй с Анди. Защото мен няма бе първи. Сега ще взема с Куик. Който май митик, да. Колко скин имаш на Санди? А ти да имаш същия скин, който те уби. Да. Този Дано тази игра да провърви повече. Аз си казах да му се навираш, ако не беше отшел към него, нямаш да не уби. Да, хора, за вас това е малко скучен клип, защото не играем дълги игри. Но ние сме от компютърите. Не знам как хората снимат и от телефони, имат камера. Не, то има начин, има. Има ти камера, което не знам как става. Аз си имам идея, обаче трудно. Мале, с Куик бие доста, под 2200 на бомбичка. Колко готи напада? Не! Аз се моля да ме убие Пайпър. Дали сега ще отидем. Мислех. Така и двамата! Браво, бе. Аута има хора, не е хубаво нещо. Аз гъбих! Мен ме убие Емс. Не! Този не мога да го убия. Хора, по-добри сме, просто аз сме от компютъри. Запали така. Мене ме убие Емс, така че сега вече може да ме убива който. Ауто има. Не, бе, човек. Не искам да ме убива никой. Не. Си играеш зона ли? Точно. Ако ни убие зоната, пак ще сме със същите герои. Ако аз съм досаден, аз мога да ги бия от тука. Имам хайпарчарч, един удар ви трябва. Оп, минус 3000. Мъртъв! Той е шейд се наяди. Не, аз докато пусна хайпера, докато пусна супера, то... Чакай. Че ма... Оле. Аз ще играя шейд. Имам 40 000 демидж. Без бе, кой ме уби? Честър, май. Не знам, виж се реплея, ако искаш. Шейд какъв е, бе? Митик ли? Епик. Епик, ето го. Маля, аз шейд съм играл само... Съм дигнал само 69 купи с него. Моя 20 ранг. Аз не съм играл изобщо много Честър. В смисъл, изиграх няколко игри, не ми хареса и спрях да играя. Ете. Чакай, дай казвам, че събота вече пак ще загубим. Да, между. Този ауто им ли? Да, Честър, аз не съм играл никога. Честър е много год герой. Има сега 4 атаки, колко ви е отблизко? Не знам, но най-последната ми е най-много. 5000. А какво му прави гаджета? Си иска да гаджета. Хора, както те тук са най-слабите просто. Оп. Аз ти събирам пара. Та според тебе какво правя? Аз съм мъртъв. А защо супера му се събира толкова? Защо е опримо се телепортира? Мъртъв. Имам 4 атаки. Бия по 6600, ако оцеля както трябва. Последната ми атака, сега бия по много. Вече бия по към 7000, ако го оцеля. Искам, пусти биито, молята, искам да е лантатна.
Искам то за мене тогава. Добре. Не? Гледаш са? Да. Има на 9600. Ами аз не умрах от никой, така че давам play again. И няма да сменям герой. И аз се убирал. Просто тези бяха адски слаби. Те играта ни Да. беше, че само умираме. Ти от ли са? Аз имах 6 кила. Аз ги съсипах. Тази карта Пайпър е силна, но... И тези по ранкове не са много добри. Защото аз по принцип бях Diamond 3, не знам защо съм Silver. Май заради миналия сезон. Аха, сега ме хилна. Прави този гаджет. Май ти... Аз съм жив ли си? Мале, то направо... Имам някакво мятане на този честър. Дещо да го метна. Да, ултимейта мята бомбичка. Мога да го смена. Аз съм мъртъв от Спайк. Трябва да игра Спайк. Не дей. Давай, метни бомбичка в себе си. Ти трябва да играеш Buzz Lightyear. О, стига, хе. Мразя Спайк. Мразя Buzz Lightyear. А той какво реаги ти е? Никаква идея. Аз ще играя Готскин. Обаче коя негова версия? Зеленичката. Ти си късметлия, ти си с Спайк. Искам мен Пайпър да бъде. Спайк не става, Спайк е шит. Ти не накрая да играеш някой различен герой от Пайпър. Наистина. Хора, той... Аз съм толкова много време. Той толкова много време дига Пайпър. И аз му помагам уж. Обаче да не е спедял героя, да го куит на Brawl Stars за 2 седмици. Нищо пак ще куит. Охо. Аз не видях кой ме уби, мисля, че Мортис. Това не сте го видяли. Ти как умре за 200? Брат, не мога да играя Мортис. От компютър сме. Добре, да ще тикам тук и ме отваря Battle Pass-а. Добре, ще играя този скин. От колко време снимаме? Ако може да ми кажеш. Кой? От колко време снимаме? Странен въпрос. Виж се обеса просто. Що не пише? Пише. 13 минутки. Супер. Още 3 игри. Умри! Моля се, добре. Няма да игра пак Lightyear. Не ми си игра Lightyear. Не може да разпусна гачета. Кой ще играеш? Аз трябва да игра Брок. Бягай! Бягай, не ги бий! Бягай! Колко си бързан? Спама е. Разбирам те. Ого, тук умират. Сърджа умира. Той един е на едно. Аз трябва да игра Брок, защото една начин мога да съм убивам. Не се. Добре, няма. Но по принцип Мортис от компютър не мога да игра, така че... Пурсена ми. Долу в ляво в растема. Аз я малко от Хайпър. Охо! Просто хората не искам да ме гледат професионалната ми игра с тъпият герой Мортис. Просто направо умирам като куче с този тъп герой. Много глупав герой. Защо скочи още от тука? Искам да скоча.
Ма споко Е, мереш. тука двама ги такова. Оле, аз ги ваншотна. Ма споко мереш пак. Аз ще ги убия. Тио. Е, ти ще го one-shotнеш, що е? Добре, то шотнеш. Ей, как ми Как спря втори това? хайпер, бе? Как ми Кога спря са прав това? втори хайпер? Не знам, обаче това ми спря скоро. Хора бях много юзна. Мале, вижте хора, 1000 такова ще отива в лобито да ги взема. Е, аз teraz сме гера... Оп, епик. Аз пак съм си смико, защото не умря. Скоро имам мегапик, ще правим боксинг на мегапика. Хора, очаквайте, ако ви харесат епизодите на Brawl Stars и видим, че имат гледаемост, може да направим клуб, кланове за общо нашите два канала, който ще се казва Коки Бонен Бобчо, сигурно. Да. И И аз точно това си мислех в момента, как да се казва. от вас може някой да влезне. Не знам дали ще се казва така, но така предполагаме, че ще го кръстим. Май така ще, И защото... ако Brawl Stars не стане тъпа също, ако ти се остане още за мен е готина. Съм няма за тебе да стане тъпа. Защото все пак още не си на... Още си малък, те да го кажа. Това ще ги още. Аз ги целя, аз съм досаден. С моя хитбокс. Чакай, че се загледах. Не, имах и стип, нали? Загледах се в 9-ти ми монитор. Този пък. Не, много съм тъп този ултимейт, просто... Моля ти умри. Умрях от Нани. Так ще... Добре, да, че играеш на Ани. Да. Трябваше да се хилна. Не трябваше да ръчкам. Аз скачи. Едгар, убий Едгара, той Едгар е слаб. Не искам Го да сам се как. махна от тука. Убий Джакито. Ма трябваше да се махна от тука, колко де? От кой ще обра? Никой. Аз умрях от Тейдбит. Този чит се взриви в лицето Какво направо. се случи? Скоро ще има смешна компилация на Евротрък. То ще лантапне, не знам дали знаеш. Пауъръпчета. Ти си била там. Да, аз го оставих на едно. Имам хайпа. Отново бях изкерен. Отново Бобче не умря. И пак имам повече. Не, няма как да дам, аз трябва да сменя. Кой ми уби? Нани. Нани. Мале, 37 899 купи съм. 37 000 ли? Абе, 38. Ма съм 34 149. Хора, моят акаунт е стаден 2019 година. Моя 2018. Да, пак казвам, не го е създал. Махни! Акаунта не е него. Махни, бе! Това пак трябва да го режа. Ти знаеш как да режеш въобще. Знам, аз с капкът вече ще си правя. Ей, мистер обработвач. В той храстиме някой. Оле, О, под мен има двама. Тебе ако те убия, Да. няма да искаш да играеш лайкер. Няма. Какво? Мале. Помощ! Хора трябва да играе Lightyear, Бъс Lightyear. Оле. Мразя го този герой. Защо стоиш и кемпиш? Като има Тара. Ама аз им досаждам. Те Тара не знам за каква се мисли. Добре, убима. Не, иди. Чакай аз ти бия.
Базила! Много е трудно. Убих единия и другия го нацелих. О, айде с Док да игра поде. Не, Док не мога да уби. Тъмън, аз съм жив. Оле. Искам долу. Голяма грешка. Не, голяма грешка, давай. Ей го, на едно е, моля те, цели се долу. Чакай. Добира. Да. Мастер да играе бос И Lightyear. Lightyear. Не, бе, то беше... И тебе ли? Да. То можем ли? Май можем и двамата да Не, играем не Lightyear. можем, ама мен ме Можем. обича. Lightyear можем. Не можем. Ай на вас, че можем. Ай, на вас Вземи ще го да можем. видиш. 200 Айде. вивърс. Не, 2000 вивърс. Ко стана, бе? Гифсай. Има го записано на клип. Чакай малко, от къде може? От кога може? Само този герой може. Да, откъде излезе бос Lightyear. Само този герой може двамата да го играем. Мисля, че да. Бах, тъпия герой. Да. Как ще ги изрежа? 2000 V-Bucks форми. Аз няма да го изрежа обаче. Не, ще го изрежа. Не. Знаете, това няма да стане. Защото той не се изпълнява. Не, Обещането. просто си мислех, че не може. Еми аз като ти казвам, че може, че ми спориш. По принцип, защото с другите герои не може, а той да Еми. може. Те всички са лайтиери в тази игра. Ама Lightyear са, обаче те са long range, аз съм close. Аз съм зелен. И аз съм зелен. Оф, И съм мъртъв май. Не съм. аз го убих това. И аз стоя. Ръшкам Lightyear. Добре. Хубаво направи, че се отдръпна, защото той добре. Може да ми помогнеш. Моят геймплей го виждате само кемперската. Добре бе хора, защо искат да умрат? Опа, чакай само да не умра. Да ти си бъс лайтиер, ти всички, всеки може да убие. И те са по Lightyear. Ти си по-силен. И току-що ме убиха. не съм. Трябва да играеш бъс лайтиер. Не съм умрял. Жив съм. Убих Ел Примо. Убих Пени. Убих и Шели май. Убих още един Lightyear. Не казвай, че си ги убил преди. Помогни ми! Помогни ми! Браво. Хора, направих insane геймплей. Надявам се този клип да ви е харесал, ако е така, може да харесате клипа, се абонирате за канала и чао до следващия път.